Така, момчета, както знаете, днеска закриваме сезона с банкет. Затова исках тук съблеканата на тия момчета, които няма да дойдат на банкета тази вечер, които са от отбора и цял сезон са били с нас. Искам да им благодаря. Искам да им благодаря за това, че дадах всичко от себе си в този сезон. Всеки игра колкото можа и постигнахме тия успехи, които не вярвам, че първият сезон ще мога да ги направим с нов отбор. Обаче успяхме, затова искам да благодаря на всички, които няма да дойдат. После вечерта ще благодаря на другите, които са там. Нали, обаче да използвам само момента, докато те са тук, на мача днеска. Затова един от играчите, които го няма, един от играчите, които тази вечер няма да присъства на банкета, искам да му благодаря и да му дам награда за най-полезен играч. Другите, които ще бъдат наградени, те ще са там, така че само той от наградите няма да е там, затова исках тук пред целия отбор да го наградя, защото няма да е с нас. Чакай! Добре, чакай.